Здравейте, приятели на бордните игри! Искаме да ви представим една напълно нова концепция, нещо, което до момента в България го е нямал, а именно Dice Tower. Това е един от първите ни модели, които искаме да ви представим. Една змия, която ни е позната от Хари Потър, от нея сме се вдъхновили. Това е змията Серпент. И през устата й се пуска Зара и съответно излиза долу при опашката, където е края на кулата. Тази змия имаме в този прекрасен цвят, който прелива, може би забелязвате приливката. Сега ще покажем и още един модел. Ето го и в по-неутрален зелен цвят. Можем да я произведем и в десетки други цветове. Като предварително трябва да отправите запитване за наличност и за време за изработка. Продължавам без да губя време с други модели, които може да са ви интересни. Следващите са инспирирани от поредицата Властелинът на пръстените, като започваме първо с кулата на магиосниците. Виждате, отгоре се пуска Зара. Пази се от 4 магиосника и самия Зар пада долу. Доста атрактивен модел, доста висок, може би над 20 см. И да ви кажа честно, не знам магия или не, но доста шестици се падат с нея. Това е кулата на хората. Виждате я, имаме я в няколко цвята. Отново казвам, може да се произведе в цвят, който вие решите. Имаме доста богата палитра от цветове. И ще ви покажа нещо, което е много интересно. Когато пуснете Зара отгоре, естествено той пада долу и имате една функция, която аз наричам Quick Reroll. Натискате и от тук Зара се реролва. Показвам с истински Зар. Само секунда да взема Зарчето. Пускаме реролване. Така. Продължаваме с следващия продукт. Щом имаме магиосници, щом имаме хора, не може да минем без... Щом имаме магиосници и щом имаме хора, не можем да минем без кулата на орките. Забележете тези черепи, вериги, въобще кости, шипове, защитен ров. Отново пуска се Зарчето най-отгоре и излиза долу в защитния ров. Старали сме си всяка една кула да има доста детайли, да са доста големи, така че да са наистина атрактивни, приятни за допир, за разглеждане. Тук имаме и провесени кожи от хиени. И продължаваме лично с моята любима кула, а именно кулата на елфите. Отново тук вижте, направили сме страшен детайл и вътре нищо, че не се вижда, пак има детайл, така че продуктът да има наистина един завършен вид. Цветът е сребърен, около 23 см беше висока по спомени. Виждате какви детайли има, типичните елфски шарки. Също така доста детайл сме направили в нея, така че продуктът да е наистина много квалитетен. И ще завършим това представяне на нашите продукти с моят любимец, а именно гарвана. Виждате нивото на детайл, тук има един пилешки череп. Тук виждате перата с какво качество са направени. Въобще страхотно ниво на изработка. Нека да пробваме да ви покажа как работи целият механизъм. Ами, двойка. Това ми е бил късмета. 4. Въобще е днес много настроение при играта с приятели, бордни игри. Очаквайте и другите ни продукти.